уважаеми гости, скъпи ученици, уважаеми колеги, изключително съм благодарен, че вие сте тук, за това, защото едно събитие ще дадем началото на едно събитие, което е уникално, уникално и иновативно. Какво е то? Вие всички ще се запознаете. То е пренасене производството, реалното производство в училище. Всичко това ще го видите. Макском. Една фирма, която от 2010 година започнахме сътрудничество. Те наприеха, ние с нашите знания обучихме персонала, тогава работещ, и продължихме в тясно сътрудничество. Да се стигнем до 2018 година, когато благодарение на Тракия икономическа зона, в лицето на господин Пламен Панчев, който ще се присъедини към нас, тогава се срещнахме и от мотото "Стига сме приказвали, трябва реално да започнем да работим". И така поставихме едно начало, една връзка между бизнеса и професионална гимназия по машиностроение. Малко по-късно се включи в тази среща и тогавашният министър господин Красимир Вълчев, който предизвика бизнеса страхотно и с едни определени средства, които повториха, че бизнеса също ще ги предоставим на професионална гимназия по машиностроение, без значение количествата, бяха малко, и така ние почти целият етаж е етажът на бизнеса. С необходимите лаборатории, високотехнологични и модерни. Никъде и няма в страната. Ние сме и тези, които за първи път въведахме електрически превозни средства. За първи път, казвам, не като специалност. Мисля, че едно строителство училище малко преди нас е въведено, но нашата паралелка е първата дуална, реално дуална в България. И това е фирма Макском. Също и други фирми, като Delara International, също в тази специалност инвестират изключително много и паралелките са дуална. Постепенно и останалите паралелки, пътно-строителна, като подземно-транспортна техника, технология на машиностроението, вече всички са дуални. Това е пътя. Това е пътя. И аз приветствам идеята на Макском, това, че те въведаха производството. Вие знаете, че дуалната система в 11-ти клас стартира реално в самата реална работна среда. Ние до 10-ти клас ще обучим почти на 80% учениците, за да могат с много малки усилия в 11-ти клас те да се стават на работните места, да бъдат полезни на себе си, на производството, на всички хора целия ни град. Аз много ви благодаря, много съм развълнуван и искам да приключа, защото знам, че много желаещи ще има, които ще вземат отношение, така че добре дошли!